Тук сме с мадам Цецон отново и Аген и пак. И сме в града Търново. И се разхождаме по уличките. Как е търновското чувство и изживяване? Ами, как да кажа, всичко е окей, само където някои от магазините нямат телефонен номер. Въпреки че аз много искам да им се обадя и да си поръчам неща по еконта, обаче не всеки има това желание. Харесва ли ви моята гръцка рокля? Тази гръцка ли е? Тази е гръцка. Всички най-хубави рокли, които имам, са от Гърция. И струват само 15 евро. Ехе. Да ходим да правим бизнес с рокли от Гърция. Точно и аз това си мисля. Трябва да стартираме бизнес рокли, които там струват 15 евра. Тук пък могат да струват 100 лева. И ще ги купуват на той отгоре, защото са много по-красиви от тукшните рокли и са много по-качествени и всичко в Гърция е много по-добро. Ай! Къде отиваме сега за рефрешмент? Ами ние току-що хапнахме в едно заведение в Търново, казва се Етно. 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 Ядохме агнешко печено, адана кебаб, хумус, зелена салата и салата с киноа и авокадо. Обаче авокадото беше гумено и не се ядеше. Не можахме да ядем авокадото, но всичко друго беше много вкусно. И сега се опитваме да обикаляме и да търсим място за refreshments. Ти си търновец, ти си учил в Търновлия, да. И тази гимназия. То това е факултета тук. Его, фака. Факултета по изобразителните изкуства. Много като горчно. Е фака, що не знаете къде да седнем за refreshments. Знам. Ти тук? Къде? Тук. А, те са го отворили това. Миналия път бяхме седнали тук и ядахме сланинка. Но да ви кажа честно, сланинката беше изключително солена. Ето тук забира, бе. Мерно солена. То това е забира, магазин забира. Айде да пием една бира обаче. Аз съм с колата, не мога. Ами, какво да пием тогава? Не искаш ли е там на оно и където имат... шейк имат ли? Тук няма ли шейк? Искаш да питам? На рафито. Тук няма да имат. Но пък има доста румънци. Забелязваш ли? Нямам се подаръка ни да помият ни отговор. Няма как да стане. Има отговор, който е не, не може, не, не дей, не, няма как. И са 6 отговора, тяхните любими. Доста румънци има в царя, да ще тя какво общо имат румънците с... Какво имат румънците с млечния шейк? Ами... Това, че отказват всичко... О, тук не ми вдъхва доверие, не дей. Ей там, бе, ей там напред. Там. Thank you so, buddy. Купихме нови сандалети за Желомир. Малко са подобни на моите от Чехия. Чехословакия. Тук са от преди много години. Обаче се държат перфектно. Така. Сега ще вляза и тук и ще ги питам за млечен шейк. Млечен шейк? Не. Отново отговорът е, както винаги, не. Ти правиш някаква анкета къде имат млечен шейк в Търново и къде не. Да, трябва да... Вече съм на анкети с тия млечни шейкове.
Интересно, че мястото, когато има сладолед, пак отказват млечни шейкове да правят. Дори в Гърция са ни отказвали млечен шейк. Питах ги, влязаха в един ресторант, питахме ги, имате ли млечен шейк? Не, нямаме. Казахме, ами имате ли сладолед? Казаха, да, имаме. Ами тогава не можеш ли да ни направите млечен шейк? It's impossible! Impossible! Uncreable! Uncreable. На френски. Сега да те питам един въпрос. Ако имаш вълшебна пръчица и цялата власт на света, би ли направила така, че всички графити в България и в София да изчезнат? Не. С магическа пръчица. За какво да ги мерам графитите? Не, защото... Това е само Денина Мартин го иска само това. Окей, ясно. Аз обичам графити, защото показват малко character of the building, character of the city, character of the people, малко yes. Personality. Art, малко art. Artsy, fartsy. Нещо друго искате ли да питате преди да се разделим или да ходим към колата вече? Хайде. Да, тази рокли си я купих. Не беше 15 евро, повече беше. Обаче си я купих от Гърция, от Атина. Атина. А.К.А. И си спомням, че купих и един друг комплект. Всеки път, като ходя в Гърция, купувам поне две рокли. Защото Гърция има невероятна мода. Тези хора са крале на модата. Както и италианците. Но в Милано, като бях, не помня да си купих две рокли, нито пък три рокли, дори и една рокля не си купих. Но Милано. В Гърция всеки път по две. Защото се гледаш на евтиното. Не, не гледам на евтиното, аз не съм такава. Аз гледам да е номер едно удобна, номер две красива, номер три, ако е възможно да е евтина, обаче ако не е възможно и ако е скъпа, пак бих я купила. Ей, сега имаше един комплект, който много харесах. Струваше 339 лева. Щях да го купя, ако имах пари в картата, но не съм я платила. Затова трябва да изчакам да я платя и тогава ще им се обадя да ми го пратят. Значи в Казанлък има дрехи за по 7 лева. Може да купиш цяла турба дрехи за тия... Даже сигурно една е така огромна турба за тия 339 лева. А тук само една дрешка е толкова. Обаче пък... е много красива. И човек може да и прекопира кройката, да извади кройката и да ушие нова рокля. Да ушие нова с друг плат. Защото аз имам шивачка, която може да изкарва кройки. То и аз мога да ги изкарам. Също така шия. Умея да шия. Нещо с друго да искате да знаете? Не. Имам шевни машини, две, вкъщи. И само едно нещо ми трябва време. За да мога да седна, да извадя кройките и да зашия всичко, което ми трябва. Аз имам едно копче, което трябва да се заши и не знаех, че можеш да шиеш. Копчета не шия. Не знаех, че можеш да шиеш, копчета... да ти ги дам да шиеш. Ами да, ама те се шият на ръка. Да. Ще ги дадеш на майка ти. А пък аз мога да ти ушия нещо сложно, например гащи, панталон, сако, дори мога. Сложни неща. Let's go. Uncreable. Uncreable. Желомир ми рекламираше този ресторант, който отдавна е затворил и в момента е една черна дупка. Вижте го. Да, имаше ресторант там. Ресторант с сливеца. Да. Ресторант с сливеца от 5 бройки, сега е на една. И аз му казах на Желомир. Седнахме там, обаче беше толкова нацупен сервичора и само не може, невъзможно е, няма как да стане. Само това ми отговаряше. И следователно аз станах и си тръгнах. И Желомир дойде от туалетната и видя, че ме няма. И той пое след мен. Но той сигурно щеше да ги изтърпи тия не можовци, ако не бях аз станала. Кажете, какво мислите за ресторант Щастливеца и заобщо за обслужването в България, защото аз не мисля, че е на ниво. Малко по-добре сме от Русия, така чувам. Украина, нещо средно. Но с две думи сме на
дъното на барела. Аз мисля, че on criable. No, it's not, definitely not on criable. No, no, I don't. Ами, обичам ви, но ако не сте се абонирали за този канал, моментално се абонирайте, ето тук някъде. Има червен бутон subscribe. Subscribe, защото е free, не струва нищо. И ще ни следвате навсякъде, винаги, постоянно. И ви обичаме, и ви показваме всичко. Взимаме ви с нас навсякъде. Изобщо вижте колко сме добри към вас. Следователно, би следвало да ни проследите в YouTube. Също и двамата имаме тиктоци. Аз съм тиктокарка голяма. Жломир е номер едно тиктокарина на България. Така че нямате оправдание и там да не ни следите. Instagram нямам. Facebook имам страница с близо 100 000, така че там може да ме намерите. Ще напишете Цеци, T-S-E-T-S-I или само Цеци. Може би ще ви излезе, не знам, не съм сигурна. Чао!